Здравейте! Днес е събота и реших да правя нещо малко по-различно. Един приятел от доста време ми говори за приюта за животни в София и сега съм тръгнала натам да разходя някои кученца и да видя изобщо как може да им помогна. В момента пътувам към кученцата, вече съм съвсем близо. Като бях дете, винаги исках да имам куче, много обичах животни и си хранех кучетата пред блока, понеже живея в апартамент и нашите, като бях малка, никога не са ми позволявали. Винаги си имах по едно куче, което си мислих, че е мое. И той идваше с мен навсякъде, идваше с мен до магазина, идваше с мен да ме изпрати до училище, чакаше ме през училище. Когато нашата ги нямаше, си пусках кученцето мръсно, сладко и очарователно. Пусках си го вкъщи и се държах едно, че си гледам в нас. И после чистех, за да не разберат нашите. И най-близкото до това да имам куче, може би е това да отида в приюта и да се грижа за тях, доколкото е възможно. Това, между другото, може да го правите и вие. Като отида на място, ще разбера малко повече за приюта. Той е доста известен. Общо взето, те са много уверени и сладки животни, така че искам сега да си намеря някой куче приятелче. Евентуално, може би да си осиновя, ама не съм много сигурна. Спирате на едно такова място. Пред тази ограда. Ето така изглежда мястото. Не е особено впечатляващо отвън, но площта е сравнително голяма, както може да видите. И за тази ограда се крият кученцата. Чува се много силно кучешки лай. Когато пристигнахме, видяхме много клетки с кучета. В някоя клетка имаше дори по повече от едно куче. Вижте хъскито. Много сладки и дружелюбни животинки видяхме. Но за съжаление никой не ни отрази и никой не ни даде да разходим нито едно куче. Чакахме доста време и решихме да се поразходим в района. Тъпото е, че можеш да ги разхождаш само там и не е особено широко. Някои от тях бяха по-злобени, което ме кара да се чувствам добре, че някой ги е прибрал там и ние сме на сигурно място. Странното е, че имаше и прасе. Не знам, може би е било бездомно и са решили да го спасят. Мястото сякаш е пред ремонт, не изглежда особено приятно. Това беше най-сладкото кученце. Едно ядосано и сякаш доста старо. Чакахме половин час или повече, но никой не се появи. И накрая дойдохме в Герман, защото за съжаление в приюта за животни много ни разочароваха. Чакахме половин час да направим нещо готино за кученцата и накрая просто никой не ни отрази, никой не ни даде куче. Там като отидеш, между другото, има стрикни правила и нямаш право да си вземеш куче сам. По принцип е забранено да си избираш кучето, което ще разхождаш. Забранено е да го извадиш само в клетката. И условията, в които живеят, макар че може би е по-добре, колкото да са на улицата и да няма проблема някога и да замръзнат. Все пак има някой, който се грижи за тях. Бих препоръчала, ако някой иска да си осинови кученце, защото има много красиви, имаше хъски, имаше някакви смесени породи. Толкова дълго време да чакаш само да си вземеш кученце, за което искаш просто да се погрижи за малко. Лично за мен беше малко тъпо, честно казано. Не знам, може би съм оцелила такъв момент, но не бих отишла пак. Но пък бих се разходила в Герман.
хубаво е. И ми е, не знам, любимо място за пикник, честно казано. Много ви... Добре, не паднах. Много ви благодаря за това гледане.